Обратното броене започна. Датата е 20 април, а събитието е бойната гала вечер Сенши 21. Мястото е добре познато, уважаеми зрители, дворецът на културата и спорта в град Варна. И този път ще видим зрелищни битки на ринга на Сенши. По традиция има място и за новите изгряващи звезди. Своят боен дебют на ринга ще направи и Руси Минев. Той сега ще ни каже готов ли е за битка, защото е вече при нас в студиото. Здравейте! Здравейте! Кажете, готов ли сте за битка? Каква битка ви очаква? Знаете ли вече кой ще бъде вашия съперник? Аз винаги съм готов за битка. Знам противника ми. Подготвяме се за него, но се подготвяме за всеки друг противник, който би се изправил срещу мен. Кой е противника? От каква националност? Португалец. Да. Бруно Карвало се казва. Малко така странно име, но за него сигурно е нормално. Бруно Карвало. Той е така, очаквах да е по-млад, защото мислих, че е по-млад лик, така, но малко, може би 7-8 години е по-голям от мен. Има повече опит. Това притеснява ли ви? Не, нямам никакви притеснения. Има малко повече опит от мен, но аз имам доста опит в аматьорския ММА и също така е в граплинга. Сега в професионалния ММА имам достатъчно натрупан опит. Хората сега се запознават с вас, господин Минев. Кога започна вашата кариера? Кога започна първите битки да играете на ринга, не само на бойния? Ами, моята кариера започна от доста години. Може би вече 16 години занимавам със спорт. Завършил съм спортно училище в Стара Загора, Торо Каблешков, с свободна борба. И това бяха едни от най-хубавите ми години в училище. Участвал съм на големи първенства, на европейско първенство по борба. След това, когато завърших спортното училище, започнах да занимавам с бокс и така се преквалифицирах към ММА. Знаем, че имате 6 пъти, да. Имате, да, точно това ще я да кажа и аз, че имате много победи зад гърба си. В професионалната си кариера имате една, само една загуба. Как се приемат загубите? Трудно ли е? По принцип, това е част от спорта. Ако някой ми каже, че няма никога как не да загуби, да, или пък, че когато загуби, света свършва и нещо става много тежко, някой иска да се среже вените и да приключи с кариерата си, смисъл, всеки излиза победа, всеки нали, дава 100% от себе за да победи, но има и загуби. И това е най-нормалното нещо, просто много е важно какво ще се вземем от загубите, много е важно как ще излезнем от загубата и как ще продължим напред. Аз смятам, че така малко по-философски гледам над нещата и това, че съм загубил, не ми харесва да губя, но имал съм нужда от тази загуба, видял съм си грешките, работя здраво, за да си подобрявам играта, да бъда по-комплексен, да бъда по-непредвидим и се надявам да показвам винаги все повече и повече от себе си, за да мога да бъда по-добър състезател. Казвате, че гледате философски. Кой е най-важният урок, който научихте в спорта до сега? Трябва да си много да имаш вътрешен мир, да си дисциплиниран и да си поставяш цели, които са постижими и да вярваш в себе си. За мен това са най-важните неща. Трябва да вярвам в себе си. Отне ли ви нещо спорта? Спорта само ми дава. Спорта нищо не ме е взел, имам много контузии, има много хора, които казват, че спорта им е взел нещо и някак си им е провалил живота. Или ги ограбил по някакъв начин. Да, но за мен това не е така. За мен спорта само дава. Спорта винаги може да даде. Спорта, когато си млад и когато можеш да взимаш от спорта, можеш да взимаш с пълни шепи от спорта. Когато вече достигнеш възраст, в която не можеш да състезаваш, трябва ти да започнеш да даваш уменията си на децата, да се опитваш да си добър пример и да си добър човек. За мен това е най-важното. Това, че сме спортисти,
може би ни дава плюс в някакъв момент, но на първо място трябва да сме добри хора и да помагаме на другите. Датата 20 април наближава, има все още време до нея, но все пак да ни кажете как върви подготовката, по колко пъти тренирате на ден, променяте ли стратегии, какво се случва? Подготовката ми върви много добре, стратегии не се променят, няма за къде да променяме стратегии. Както казах, готови сме за Бруно Карвалио, готови сме ако евентуално се промени противника, защото в професионалните спортове, в професионалните бойни спортове, да, има доста голям риск. Някой може да се контузи, някой може да отпадне от срещата. Най-силното ви оръжие срещу противника, кое е? Най-силното ми оръжие ще се види на Сенши 21. Точно така. Оставате ни с загадка. И финално ни кажете, защо Сенши 21, това е една гала вечер, която се е доказала, вие ще дебютирате на нея. Сенши 21, Сенши като организация, за мен е най-добрата организация в България. И аз откакто Сенши е започнала да прави събития, искам да участвам на събитието. Когато разбрах, че има Open правилник и е близо до ЕМЕА, много така добре го приех и се надявах да участвам. Все пак не съм се бил в България от може би 2019-та. Това ще ми е така завръщането на родна публика. За мен е доста... За мен е голямо удоволствие да бъда част от събитието. Е, винаги е мотивиращо. Да, и смятам, че стане много страхотно събитие. Много ви благодарим. Успех ви пожелаваме на тази битка и на всички следващи битки, които ще имате в кариерата си.